Нашето правителство в момента може да направи един изключително простичък и елегантен ход, с който да намали цените на ток. Какъв е Просто той? спираме да плащаме въглеродните емисии. С този ход само цената на тока поевтинява с 40%. Нека да го кажа още веднъж. С този ход от другата седмица, защото все пак ще трябва 2-3 дена време, за да се свърши това нещо, чисто технически цената на тока поевтинява с 40%, защото в момента имаме скъп ток заради Този това, че... разговор трябва да го проведем с Европейската комисия. Точно така. Много сте права. И там трябва да се каже следното нещо. Тъй като България е енергийно бедна страна, ние сме на първо място по енергийно бедни хора в света, в Европейския съюз. Имаме, ако не се лъжа, 35 или 36-7% хора, които са енергийно бедни. Тоест такива, които трябва да избират дали да се нахранят или да стоят на топло, защото нямат и двете възможности. Ние трябва да кажем следното нещо. Спираме да изпълняваме ангажиментите си за въглеродните емисии. И оттам насетне, независимо какво направи Европейската комисия, нас това не трябва да ни вълнува.